Здравейте, уважаеми зрители! Казвам добре дошъл на моят приятел, майстор пекар Георги Левтеров. Здравей! Здравей! Благодаря ти, че отново си съгласи да ми гостуваш в студио Нитон. Нямаш как да откажа. При такива хубави хора се ходи не по един път. Благодаря ти. Веднага искам да ти кажа нещо. От теб разбрах, че нищо не знам за хляба. Предишното предаване ти просто ме не знам. Аз ушушавих тотално. Той много хора не знаят нищо за хляба. Затова и в миналото предаване се постарах да разкажа и да обясня, защо тайната история на хляба е тайна, защото никой не знае. На миналото предаване, т.е. първото предаване от тази поредица, да, за което ти благодаря, максимално се постарах да разкажа, точно да разкажем с тебе двамата, тъй като това е диалог все пак, да, за това, че хляба е най-големият виновник за това, че в момента и днес имаме цивилизация. Това е виновник... Това не е ли малко пресилено? Не, никак не е пресилено. Ние в миналото предаване разказахме как той е виновника за първите села, първите градове, за парите, за основата на всяко едно изобретение, за развитието на нашата цивилизация от едно неолитно племенно общество до развито земеделско и след това монархическо общество. Но не е само това дал хляба на планетата, освен храна, която днес се смята, че е просто салфетка на масата, както казах и миналия път. И не само е развил нашата цивилизация, дал е това право, направил ни е по-умни, по-изобретателни, хляба ни е дал и вярата. Хляба ни е дал и вярата. Да. Това предаване го заглавихме заедно с теб. Религии, традиции, смисъл... Тайната история на хляба в религиите и традициите. Забравеното знание. Кое е забравеното знание? Еми, ще започне Ники от най-старото документално известно, където се споменава и тръгва всичко от самата вяра на хляба. На едни глинени плочки, които абсолютно случайно намират, знаеш, в древен Шумер. Освен различни счетоводни и други поетически неща, като поемата за Гилгамеш, да, там се описват и различни видове обряди и вярвания на тогавашния народ на шумерите по съвременни данни 4900 години преди Христос. Тоест, още тогава хората са боготворяли хляба и сега ще обясня защо. Един от божествата, в които те са вярвали, е имал интересно име. Думузи се нарича. Думузи, да. В кратки, в гръцкия епос го нарича само Думуз, Домус, с различните интерпретации. Но именно така се нарича и на древнеегипетски ранна пшеница. Ако бъдем по-точни, ранен ечемик. Ритуала имаше едно име в... Емер. Емер, да. Но това е пшеница, ранна пшеница. Заклинание 124-то се говори за хляб от бял емер. Да. В книга на мъртвите. Значи... Исках да видя бял емер. Ами... Преди белия емер има черен емер. Аз затова е какво емер, между другото. Какво е емер? Пшеница ли? Пшеница, да. Това е един от прародителите на пшеницата. Да. На съвременната пшеница. Прародителите, да. Още при... Как са го празнували този вид обичай? Като, разбира се, са зарявали зърната и чимик в земята. 3 дена са плакали. Защото са убити. Са заровени, т.е. погребани. И след 3 дена
средата на лятото. Активно покълват и си виждат как те побеждават и излизат от ония свят на този свят. Кой дава това знание да го заровиш, да го изчакаш 3 дена и да го видиш как ще пъдеш? Ние в миналото предаване се опитахме да зададем този въпрос. Това ще го задавам, защото не отговорихме така ясно. Значи, много трудно може да се каже кой. Но ако избягаме много по-напред в защо его хляба е дал вярата, и в отговора ще ми бъде научно знание. В 1971 година в Израелския институт по еволюция Тел-Авив най-накрая успяват да разчетат генома на пшеницата. 1971 година. Да. След това е преповторено в 2011. Още един път с още по-съвременната техника. И се оказва, че генома на пшеницата състои от 16 милиарда базови двойни ДНК клетки, 6 копия от 7 хромозома. Извинявай, нищо не ми говори. Колко има човека? Е 5 пъти повече от това, което има човек. Е, стига. Човешкият геном има криво-ляво около 3000 базови двойки и 2 копия от 23 хромозома. Което разказва, че пшеницата е достатъчно сложно растение, за да може посредством случайни мутации или гибридни действия между растенията, с други думи любов, да създаде такова страшно сложно строение и при което е доказано, че съвременната пшеница, която в момента расте, абсолютно по естествен път е еволюирала и заключава не един геном на древната пшеница, този, който е 5 пъти повече човек, а вече с 3 генома. Преплетени. И оттам веднага ще хвърля в една българска традиция. Знаеш ли как се плете козунак? На плитки, 3 плитки. Виждал съм плетен козунак. Плетен козунак. Ма не знам как се плете. Ето, взимат се един шнур, втори шнур, третия шнур и се плете. Да. Интересно, но това е древният знак на безкрайност. А стига, това е Ороборос, да, точно така, осмицата. И този древен знак на безкрайност прекрасно съвпада с сини спирали, дето сега ги рисуват учените. ДНК интересни спирали. Традиции, да. ДНК спирали? Да. Е, стига, да. Плетката на козунака ти казваш в момента, че... Не знам откъде са знаели. Първоначален... Не знам откъде са знаели. Не, не, това е вече... Но, именно така, за удивление, но е факт. Но, ако говорим за... все пак за вяра, нашите предци са вярвали в много интересни неща, но най-важното, което са вярвали, представете си едно неолитно общество, което вярва в гръботевицата, пада и се моли за дъжд, и в един момент той измисля нещо, което сам казва, че му е дадено от Господа, зърното хлябът, и че това нещо всяка година умира и се погребва, за да възкръсне отново. За да възкръсне отново. Да се срещне с Бога, т.е. със Слънцето в тяхните вярвания тогава, да даде и да преживее своя път жизнен, т.е. от зърно, от малко зърно, от малко бебче, стомаха на майката, да стане брашно, от брашното да стане хляб, от хляба да даде цялата си сила на живота и след това да се пречисти през огъня в пищата, за да може пак да се върне в земята, и зърното изсъхналото пак да роди умряло и погребано.
Даже Исус Христос казва, че зърното трябва да се зарови, за да покълне. Да, израз не беше зарови, но да. Смисъл. Ако бъдем точно погребено, къде да. Но самия факт. Даже този вид вариант на безсмъртието, хората вярват, че този вид растение именно им дава правото да вярват, че безсмъртието е възможно. Че цикъла и също човека, който се съхранява в добра форма и външен вид, забележете мумиите в древен Египет, остават погребани, за да възкръснат. Такава интерпретация между историята на хляба и безсмъртието чувам за първи път. И не само това. От теб. Много в този вариант формати, нали, се е съхранило и в други. Но основата на всички религии е именно тази. Безсмъртието. Разбира се, хората са мислили, дрей нашите предци, за безсмъртието на тялото. Затова Египет са старали да правят мумии, че душата ще се върне и така нататък. Докато древните гърци са мислили маче иначе. Примерно, знаете, има една такава могилята на душата, психия душа, да. Която се разхожда за, забележете пак, 3 дена в отвъдното царство. И на третия ден, след това дава 2 малки плоски питки на едно много ужасно куче, Цербер, което пази хода, който на... пада в хода и изхода. Най-важното, изхода, да. Пази изхода. И от тогава, между прочим, много интересно, древните гърци са погребвали задължително с монетки на очите, за да може да си платиш на кормчията, на лоткаря. Да, лоткаря, да, точно. И като попаднеш, винаги са... той е държал в ръката си питка хляб, за да нахрани Цербер, за да го пропусне при Хадес. Пак в този формат. Тоест, това е единственият начин да подкупиш. Да. Чрез хляб. Да. И да преминеш. Ми, той е показан и в нашите. Ние в момента също въобще почти в цял свят изпращат хората на онзи свят посредством хляб. Защото когато дадеш божественото и да разделиш с другите, да, ти даваш шанс на този жени, който си е заминал, може би да успее да подкупи Цербер, да се върне като психи обратно. Там ли е божеството за починали, които се дава? Разбира се. И още повече. Не знам дали знаете, но по-голямата част задължително житото ги се разхвърля леко на гроба, както и трохите, за да може птиците, които кацнат на погребението на човека, да вземат зърнцето и по този начин да отлетят на небето, да му носят и душата, мани другото, по-бързо ще да стигне. А това са вярвани... новороденото пък се дава питка за него. Да. Новороденото дава питка и то не един път. Първата питка за едно почти родено дете е не когато се роди. Българин е забравил тези традиции, че жената, която носи рожбата в себе си, а между прочим, аз знам постоянно, обичаш да споменаваш книгата на мъртвите, от Египет. Ти знаеш ли как е на... какво означава думата мес на Египет? От Египет. Египетски. Мес. Грубата мес от древноегипетски означава рожба. Оттам ара зес е стига да е слънчевата рожба. Нали, крайна сметка. Оттам рожбата на ра. Да, оттам пък в нашия почти санскритски език, както е писал Раковски, да, означава е писал Раковски, и, да, и до ден днешен, да кажа така, е останала думата месия. Стига да е. Тоест, правя рожба. Но това са така. Случайни съвпадини. Та когато жената, която носи рожбата в себе си, почувства първите движения на тази рожба, тя е била задължително да умеси питка с мълчана вода. Какво означава мълчана вода? Това го знам, да. Мога да ти кажа 6-7 вида вода,
чел съм го това, защото си давах една такава книга. Да. Вода, която от извора се взима, мълчи се, по пътя никой не говори, слага се на място, където не се чува никаква реч, никаква, нищо абсолютно. Тоест, тя се е запазила първоначалното информация от извора и никаква друга информация не е влязала в нея. Това е мълчано, не? Да, точно така. Да. В тази книга беше ли написано, че докато върви момата с водата, тя не трябва да гледа никъде ни наляво, ни надясно, а да гледа водата, докато върви до къща. Е, това не знам. И всеки, който види такава мома с наведена глава, която гледа оканеца с вода, трябва да се обърне и нищо да не каже, да не объркат магията. Е, това не го знам. И наистина и са го спазвали хора, като вият мама една така върви от кладеница да. С едно канче вода и се обръщали, са гледали да ни объркат нещо. Има голяма сила в тази мълчана вода. Еми, има. И в пепелта също има голяма сила. Има пепелява вода. Има ляво въртяна вода, има тясно въртяна да, вода. И вода. Да, това е друга тема. И вода. И... Тези неща идват от минават от шумерите, идват в Древен Египет, където Озирис, знаеш, който пак много добре знаеш, че умира, раздълбан много части. И в един храм в Иви, в Ива, има нарисувано ризи в Озирис с полето и чимик, където той се разпада на чимичени зърна, за да прорасне, да възкръсне, а майка му Изида да го събере от зранцата хляб да направи. И в Древен Египет са вярвали, че именно Изида, майката на Осирис, е научила хората да прави хляб, т.е. да събере Бога. Търся цитата от книга на мъртвите, но сега не мога да мера. Точно това да го почета, да го потвърда. За удивление не знам дали знаеш, че след това нали, от Египет хляба прекрасно стига до Древна Гърция, до Психия, но малко хора знаят, че също и траките. Извинявай, заклинание 99В. Хлябът изпечен от Изида пред Великия Бог. Заклинание 99В. Който си кому, че го провери. Потвърждава това, което ми казваш. Значи, древните траки, ако има такива, тъй като и сега мога да кажа, че по принцип по-голямата част от човешката цивилизация в Европа е в основата са траките или най-многолюдния народ на планетата по това време. Да, след индийския. Да, поне така той казва. Точно. Да, именно. И има там един такъв цар Сефт, много известен и мощен тракийски цар, където на част на входа на неговата гробница, от час е, има нарисовано как той раздава хляб, чупиш хляб и раздаваш на 12 свои помощници или гости. Не е ясно, кои са, но 12. Ученика, може би. Да, може би. Сега въпрос е на разбиране. Оттам в този формат на мисли, хората в онова време наистина са вярвали, че хляба е като медиатор, бих казал посредник, между ония тъмният свят, който е бил неразбираем, тъй като никой не се връща от него, но именно хляба го преборва и се връща обратното, за да стане пак зърно и пак да отиде. И той винаги расте отдолу нагоре към Бога. Не е ли така към всеки човек да се старае да стигне божественото? Хората са вярвали, че именно хляба пренася всичките им тези вярвания, че те могат да победят смъртта. Макар, че в пъти вече по-късно, в Древна Персия се заражда една сериозна религия, не е зароустранство, много по-рано, митриеизъм се нарича, може би си чул. Между прочим, една много сериозна разпространена религия в Рим, до идването на християнство.
Да, тя е много заимствана от християнство, много неща заимствана от пантеизма. Значи, разбира се, че заимства... Най-фрапантото е 25 декември Коледа, който е нищо с християнството. Да, техният бог Митра, той се ражда в пещера, и той се ражда от девственица, и той има 12 последователя, и той се качва на небето, след като дава празнична вечеря, трапеза и дели със своите си почитатели. Не говоря за Исус Христос, говоря за Митра. Да, да. Който е само с 1000 години и нещо по-старо. Христос. Но това са съвпадения, да кажем така. Това са съвпадения. Да, съвпадения и тогава, може би, разбира се, то, като погледнем всички религии са еднакви. Защо са еднакви? Може сега да бъда да обидя някой. Напротив, всички религии на планетата проповядат едно. Това е любов. Както и да унищожиш злото в себе си. То пак е любов. Посредством любовта и вярата. И така е във всички. Дали ще хванем една религия, това е любов. Хората така е, даже... Така е. Тоест, и да завършим на тая тема. Но най-интересното е, че причастието, т.е. свещено положителството в митраизма също се е правило с хляб. Хляб и вино, между другото. Хляб и вино, да. Да, задължително постен хляб. Тоест, постен и неквасен хляб и тънки питки. Това нещо след това го заблюдаваме и в християнството. Когато идва Константин Велики... Там ще християнството е безквасен хляб. Да, той в митраизмството също е безквасен хляб. Когато и до Костани Велики, знаем от неговата великолепна история, как той е видял кръст, да, и така нататък. Да. Това са неща описани, това е все пак свят човек. Но най-важното, като прави, той прави една религия основна за държавата. За Рим. Това обединява държавата. Това обединява обединение. Това е чисто политическо, може би решение. Да. Казват, че е свързано с вярата. Дали така нататък. Но до тогава основният знак на митраизма и лично на бог Митра, макар че навсякъде в неговите храмове тогава, които се намират между прочим в пещери, както първите християни, основно, имаме, знаете, първите пещерни черкви, манастири, скални и така нататък. Но той там е обелязан като човек, убиваш бика и така нататък, но малко хора знаят, че неговия основен, все пак Митра е бил слънчев бог, все пак езически. Да, изобразява се с лъчи. Да, изобразява се с лъчи, но неговия знак е бил кръг, което е изображение на слънцето, и кръст, който разпространява хиляди времена, т.е. хиляди варианта, да разбира се, може да го разглеждаме, четирите времена на т.е. 4 сезонни времена, 4-те положения на света, север, юг, така нататък. Да. Може да разглеждаме и по другия начин 4-те времена за молене към Слънцето. Също има такъв вариант. Но самият факт, че неговият основен знак, включително и хората, които са били митраисти, а това са основно били легионери, те на челото си или на ръката са изобразявали с... татуирали са, подрязвали са, правили си белек, кръст. Той е слънценосец. Това, разбира се, активно може би се използвал Константин, прекрасно знае. До тогава Рим, митрианството, именно с този кръст, хората се определили кой е митрианец, кой не е, кой вярва още в Аполлон, между прочим, също много силен бог, в Рим. Забележете, същия този бог Митър, той вярва във възкръсването, тъй като крайна сметка той се ражда, той побеждава в тяхната религия езическата слънцето, договаря се с земята, убива зверското в нас, като убива бика, който е, че във всеки човек има звяр, който спи в нас, нашето животинско начало, той го убива и така освобождава човека. Това е в основата на митризма. Това е в устройството на митризма. Побеждава и казва убийте звяра в себе си, след това прави празнична вечеря
и се кача на небето посредством огнена колесница, класика жанра, нали, за тогашни физически вярвания. Между прочим, Хермес също се е разхождал по подобен начин. Има старозаветни пророци, които също с колесници. Да, да, да. Летяли са, да. Имало е колесници свободни, в момента също имаме такива свободни таксита, знаете, електрически, може би сигурно по подобен начин. Може би. Тук ли е място да кажем за шапката на Митра? Значи това е да, може да се допълни, разбира се. Нека да вкараме малко. Да, значи поправка. Няма да криеме. Митра е персийско, древно персийско божество, което е навлязло посредством легионите. Легионите се върли в Персия, там местните религии, тя е достатъчно, именно легионерите, които са набирали войници от местното население, основно също. Така да бъдеш легионер било не само почетно, добре заплатено, пък и да грабиш е велико нещо в човешката цивилизация, особено време на война. Това е класика и до сега се продължа. Нищо особено. Всички войни са заграбени за ресурси, не викат. И тая религия обаче се пренесе в Рим и много активно влиза в Рим. Обаче най-удивително, че въпреки, че това божество е древно персийско, ако бъдем точни, рано персийско, влиза и минава през Елада с всичките им вярвания, пристига в Рим, но всичките храмове на останали на митраизма, между прочим, последният храм, работещ на митраизма, на такъв митраистски, е затворен 1979 година в Иран, след появянето на товариш Хомейни, който не е много толерантен към различни религии. 1979. Да, просъществува последния храм. Такива храмове са имали от стената горе, където легионерите в Англия са защитавали от ни в синичко боядисани местни жители, до Германия, включително такива храмове се намират в Бирска на българска територия. Но най-удивително, че там Митра е оказан и е показан един прекрасен, снажен младеж, но с тракийска шапка. С тракийски шлем. Това исках да кажа. Да. Да. А всички знаем, че все пак в шах и мат. Във всеки от нас в момент има поне 80% тракийска кръв, то здравейте. По принцип да ви кажа. Хайде кажем българска. Добре, тракийска, българска. Нека да бъде така. Скифите ще се обидят. Ето, виж какво ти което са същите траки. Се ще се обиди някой. Херодот в общи линии се цитира избирателно, между другото, как се чете и Библията. Какво ти отърва това казваш? Значи той говори за траките и ние го цитираме това, обаче не цитираме това, че той казва, че е най-многобройният народ след индийския и че армията на Ксеркс е била от 1,5 милиона души, което тук казваме, това са фантазиите на Херодот, нали? Това не е възможно, тук той си е измислил, обаче този смисъл, кое си е измислил, кое не е. Историята е интересна наука и както казват, че е хубаво историята да се, както нали, Наполеон го е казал, не съм го казал аз, че историята се пише от тези, които се договарят. Да, да, да. Да я вярват. Тоест, не от победителите. От тези, които са договорили какво да вярват от тук нататък. Не, не, каква сила има това нещо. Да. Там нататък, нали, за митраизма говоря, сега по различни неща идва с сериозна история Константин I. Няма да разказвам неговата историческа част, няма смисъл. Да, отделно... Макар, че Константин, не знам, малко може би хора знаят, че той е родом от едно тук, е така, от България буквално смисъл, тъй като... До Ниш някъде бе. До Ниш, да. Да, да, знам. Да. Сложен път, да кажем така, но той е извървял доста път, докато стигне до император, фактически. Но той, в крайна сметка, знаете, на Лионския мост, битката с Максилиан, побеждава. Дали е помогнат, че е видял кръст небето и така нататък, или това след това е разписано, за да украсява победата, никой не знае. Да. Но е факт, че той със закон, как със закон, с писмо, той не прави закон. Закон избира сената, той дава
препоръки към всички градове в Римската империя, където не се притеснява християнската вяра, никакъв случай, не се арестуват, връщат им със собствениците на хората, които са арестовани, са се взели с конфискация къщи, имоти и леводесно. И практически с това нещо бива християнството, тъй като хората са разбирали, че щом императора мол, тая религия мол е харесва, значи ние сихме в момента за императора, то мога лошо да стане, класика жанра, в един преврат. Но най-интересно, че той дава един допълнителен, едно допълнително правило и на всички основни градове в Рим, където има организирано печене на хляб в малки пекарни, които са правили от 300 до 500 хляба на ден с роби. И този хляб е кръгъл. Често, тъй като митризма е много сериозно вътре в религията, украсяван с кръст. И вие на една снимка, аз съм и донесъл такива хлябове тук днеска. Да, сега те питам. Да. Той дава една обикновена заповед. На същия кръгъл митрийски хляб да се напише Исус Христос Ника. Ника победи. Победа. Това победи. Е богинята на победа. Тоест победи. Христос победи Слънце. Митра. Слънцето. Победи Митра. Стига да. Искаш да кажа, че този просвор, който най-вероятно е първо. Това не е просвор. Просвор е голям малко по-късно. Така той дава заповед. Пекарите, тъй като това нещо не продължава един ден, продължава с месеци. И пекарите всеки Божи ден... Това е 4 век. Да. И всеки Божи ден пекарите, представи си, на ръка да пишат с едни по-дебели нощите из хър Исус Христос ка... победител. Да, да, и се извиняваш, но пекарите са хора гениални. Те веднага разбират, че могат да направят дървен печат, който се нарибира просвор. И оттам започва просвора и техните разновидности. Вече като красота на хляба и това, което те правят. Има просвори за различни видове, вече вече е активно използвани от църквата за здраве, за така по-дека. Да, но в основата е... В основата е именно да победи Митра, т.е. Исус победи езичничеството. Това е в основата на първите просвори. Много ти благодаря за това, което споделяш. Оттам, ако минеме това казваме така исторически факти, сухи. Но това нещо се крие още, той се крие в традициите даже на съвременния българин. Ето забележете. Ясно, че още от древен Шумер през Египет, през митраизма, хората са вярвали в Слънцето и в неговата мощ. Да. Че това е Бог. И той е единствен и най-главен, върховен, както казват в египетската религия. В митраизма, напротив, човеко бога Митра, който се е раждал от жена, пещера, побеждава Слънцето и се договаря с него. Защо казвам договаря? Митра е езически бог. Но той е бил договора на... Той е бил бога на договора. На договора между човека, природата и бога Слънцето. Той е бил медиатора по средата. Като първия хляб при шумерите. Този, който е носил молитвата, вярата, и когато ти го помолиш, обаче без да си нарушил договора. А договор е да не лъжеш, да не убиваш, да не мамиш. Оттам има прекрасни поговорки, останали с хляба. Един, една българска къща среща гости с хляб и сол. Хляб и сол. Хлябто? Хляб и сол. Защото хляба да, ще кажа, това е божествено и така. Не и хляба, когато го издадат заедно, го разчупят, те подписват договор за мир. И този човек, докато е в твоята къща и е ял от тебе и заедно хляб, той е подписал договор. Това са остатъци от този митраизъм, който е бил над 1000 години, все пак основна религия в цялата Римска империя. А сол? А сол? Солта е била достатъчно ценен продукт, всички знаем, с нея са съхранявани неща, нали, така нататък, но реалността е друга. Хората са вярвали, че солта има магически свойства. И тя
Между прочим, и сега даже се използва често в разни магични ритуали. Не знам дали знаете, че или с тебешир, или с сол сатанистите рисуват рини, кръгове и да, така нататък. А пък старите баби до ден днешен от нечистоти сипват сол на вратата на прага. За да ги спрат. За да спре духовете на умрелите и за да спре, разбира се, и нечистотиите, тъй като през солта не минава нито мравка, нито хлебарка, даже мишка е прескача. Сериозно? Да. И затова сол сипали. И то с добри обеми по портята, където можело да влезе някой в това помещение. Без искам права една връзка в момента. Исус Христос казва в Библията: аз съм хлябът на живота. Пиши го. В същото време на друго място казва, вие, обръща към учениците си и казва: вие сте солта на земята. Правилно. Правилно. Защото именно те спират злото. Този звяр, който е, казва, как? Митра в себе си. Това никога не съм се... Във всеки един от нас има звяр. Този звяр обича да яде, затова сме алчни. Този звяр има развитие и това вече отиваме чак до Индия по този начин. Това е основа на... Защо казвам всички религии по принцип са еднакви? И всички идват от хляба. Защото именно хляба и зърното се преражда. А ние като хора търсиме това нещо, безсмъртието. Ние вярваме в хляба. Ти знаеш ли, че в българска църква, в българска къща домашно, когато в бедна къща не е имало икона в къщата? Иконите са били достатъчно скъпи. Знаеш. И не във всяка българска къща е имало пари за икона. Те се появят относително късно. Смисъл. До тогава. Знаете ли на какво са се молили хората? На какво? На мястото на иконата въгъла, в горния, забележете кой ъгъл, на къщата. Квадратна стаята. В кой ъгъл, както мислите? Не знам. А няма значение. Важното да гледа вратата. А те към вратата? Да, е на усрещния ъгъл. Когато гледа вратата, се слага икона. Ама икона са нямали. И там в този ъгъл до вместо икона са слагали хляба. И се молили на хляба, като се молили към Бога. Е, не. Е, да. По същия начин се слага и се е слагало хляба по средата на масата, когато се чете молитвата Отче наш, преди да започнеш да ядеш. Да. Да благодариш, че Бог ти е дал тази храна. А що е в средата на масата? Еми, защото той е даден от Бога. Това, което и първо казах предание, че не е ясно как едни обикновено свободни, прекрасно разхождащи се хора по планетата, целият си акъл решават да правят такова сложно нещо с растение, което дава такъв начин на мислене. На образуване на държава, на село и образуване на вяра. Вяра – безсмъртието. И като кажа така, веднага ще кажа другото. Че ето, всички и в древна Гърция са вярвали, че има една храна, която води хората и ги прави безсмъртни. Тази храна се наричали амброзия. Това не е ли пиво? Казват, че това е вино с зехтини. Казват, има различни ритуали, т.е. варианти на изказване. Може би са над 10. А ще кажа така. Може би не за това хляба ни е по средата на масата. За него се молиме през каравай, който е изпечен във формата на кръг с дупка по средата, пускаме зърната, за да паднат в нивата във време на сеитба. Именно заради хляб са се ввели войни. Именно без хляба човека не може. Няма нито едно растение, няма нито едно готвено блюдо, което да е съставено толкова прости неща, като вода и брашно, което да дава толкова минерали, витамини и нужни вещества на човешкия организъм. Нито една
храна. Не дава този формат. Тя в момента унищожи всякакви видове диетолози и специалисти по не знам си какви храни, които казват, че хляба е вреден, че пшеницата е вредна, че белия хляб е вреден, че хляб не трябва да се еде, че така. Ти в момента ги закупа. Еми, надявам се, че това, ако ми разрешиш да се самопоканя на още едно предаване, колко ти искаш. Да. Проси, мисля, следващото предаване все пак да направим леко разоплачително скандално предаване. Където аз не като... Няма да ни затворят. Аз мисля, че толкова глупости днес, буквален смисъл, кавички, наговорихме за религията, но хората трябва да знаят. Трябва да знаят, че и трябва да четат, трябва да се формират, да четат най-важното и да отворят старите книги, трудна старите разбирани. Да четеш, па и стари книги да четеш. Който иска, намира. Почти невъзможно. Който иска, намира. Да. Не знам, аз, защото се подготвих тук за хляба, нали, намерих цитат от книга на мъртвите, където се казва, че хлябът идва от Млечния път. Не знам какво значи. Не знам какво значи Млечен път. Не знам какво значи хляб в случая. Не знам, но ето го пишува. Самия факт, че за толкова кратък период, за, нали, хляба ни прави и продължава, между прочим, да ни развива хляба. И ето давам пример. Пак доказвам от Института на еволюцията в Тел Авив. Между прочим, абсолютно научни трудове, и това са сериозни. Там е казано така, че ако нашата цивилизация продължава такова развитие и размножение като в момента, с всичките си ми нарушения на договора с природата, както казва Нитра, последват бури и така нататък, но най-важното института казва, ще загине над 70% от човечеството. Защото няма да му стига хляб. Не заради друго. Защото, както ще активно искам и мисля, това предаване ще го направим следващия път, искам да разоблача и не само ще разкриеме много с тебе тайни и това, което хората си мислят, че реклама, маркетинг. А напротив, ще ви разкажа как реално човешкият звяр, дявол, е влязъл в съвременната изработка на хляба. Ужас. И как хората, купувайки хляб, се тровят. Стига да. Защото този хляб, който те купуват, не е хляб. А какво е? Това е хлебно изделие, което е толкова доближено до недоближено до истината, че... Да, както сиренето ги накараха да пишат, не сирене, ами имитиращ продукт. Да, именно по същия начин. Само, че хората не се замислят, че това е основното и най-важно. Това го ставя следващото предаване. Последно се свърша за религията. Знаеш ли кога работят всички пекари на планетата? Кога работят? Кога се прави хляба и защо? Не знам, много рано сутрин. Потъмно. Защо се хляба прави? Се прави хляба. Да. А знаеш защо? Не. Ни казват така, че Бога спи, хляба се ражда. Един из форматите. Так, другия формат е казват Луната дава спокойствие и вариант да се развива хляба да расте. А най-интересното научно обяснение обикновено. През нощта територията, където е нощ, получава по-малко инфрачервено облъчване от Слънцето, отколко от Слънчевата страна. И това помага. Дивите дрожди и закваската и работят по-добре при по-малко и фачервено облъчване. И се развива по-добре, когато го няма. А пак хората да цитирам, откъде са го знали? Пак да цитирам. Заклинание 124. Иде ли път май го цитирам? Делът ми е там, сред хляба, в устата ми. Влязох аз в луната. Удивително. Пиши го ето. Да, но... Знам какво значи. Да приключим с каквото посееш, това ще пожениш. Какво значи това? Има хиляди варианта на това, но да кажем, ето давам пак средневековието и вярата. Чувал ли си за светия огън на свети Антони?
Значи, има, в средните векове има сериозен проблем, е на около 250 години подред. Бих стабилно на 200 години. Заболява цялата пшеница. С една интересна болест, една гъба, рокче викаме ние, мураво рокче на български език, където както една допълнителна клонка на края на пшеницата се появява, но което е доста интересен и много мощен токсин, който в малки обеми води до различни вида виждания, бих казал. Човекът започва не само да проявяват, почват да виждат нещо и така нататък. Казва, че именно от такъв вид пораснала ръж в един храм е тук в Гърция. Именно така са хранили хората, които там една девица, която е разказала предсказание даже на Александър Македонски. Именно с това било тайната, се е довеждали до такъв вид екстаз и тя е каквото е виждала, това е говорила. Го обяснявали жреците как се решили. Но истината е, че цяла средновековна Европа реално от тази боле, защо огън на Свети Антони, реално това спира, той се спира движението на кръвта в човека, токсина и той човек има чувство, че изгаря отвътрешно. Разбира се, не са могли да го лекуват и много хора са умирали от това нещо. Тут, гърчове, ужасно е тая болест, така нататък. Между прочим, това е също вина. Тази болест има за първия детски кръстоносен поход, който знаете, че децата загиват, но те всички са били именно проблеми, болни и тръгват да се лекуват към Святата Земя. Между прочим, ти знаеш ли какво означава Битлеем? Много известно, да. Нали? Много известно нещо от Библията, доколкото. Да. Знам, и какво означава Битлеем? Но не знам какво означава. Думът на хляба. Думът на хляба? Да. Или? Е, да. Но това е факт. Битлеем означава думът на хляба. На какъв език? Това е от древноаравийски. От езика на Христос. Старогръцки някакъв? Не. Или арамейски? Арамейски. Езика на Христос. Аз това ще го проверам. Провери. Аз обичам да проверявам. Провери. Много неща. Боже да проверите. Каквото посееш, това ще пожелиш. Да. По принцип, много неща са свързани с оговорки в хляба, както и ти казваш. Има, разбира се, каквото дадеш, това ще и получиш. Нали? Но пак, абсолютно всички вярвания, ето давам пример. А пак е през хляба. Ето ти имаш, даваш един пример, каквото посееш, това ще пожениш. Тоест, какво зърно вложиш, ако е чисто и хубаво и дадеш право и така нататък, и то ще го пожениш. Да, може да направиш лошо нещо и пак да те отвърне. Тоест, ако сложиш лошо зърно в земята, ще получиш лоша декота. Например, ето думата култура, откъде идва, знаеш? Ето, ние сме културни хора. Сега кога ще пак е от хляба и не знам. Да, корена от латински е култус. Култ. Но основата, най-големият корен е от ковира. А ковира е обработван. Земля обработвам. От тези, които са културни народи, които обработват земята. Те имат култура. А тези, които не обработват земята, са тези, които бърборят или варваросват, или са варвари. Еми. Удивително факт. Виж какво, може да продължим с тези 5 часа. Може, да. И ти на всеки 2 минути да ми даваш такава супер информация, която... Едно от най-хубавите неща и съветвам всички хора, които гледат това, може би не безинтересно или неинтересно предаване, е да съхранят любовта към това, което са ни дали боговете. Към основния продукт, който е нужен на всяка една маса. Да не се отказват от него. Значи казвам една пак поговорка. Който хляб откаже, той Господ ще го накаже. Как може да откажете хляба Господен? Как може да откажеш хляба, който Исус ти дава? Как може да откажеш тялото Господне?
може би да го свържим с поговорката, която аз ти казах. Да посяваме любов, защото ще поженем любов. А ако посеем съмнение, вражда, омраза, ще поженем такова нещо. Договор. Благодаря ти много за участието ти. Следващото ни предаване ще бъде свързано с заблудите в хляба, с фалшивите маркетингови внушения, които ни дават. Новите култове, бих. Новите култове.